Здравейте, днес ще снимам на Гари Мод 11. Това е следващата поредица. Мисля, че тук ще се чувам, защото там на предишните клипчета не съм се чувал много с реална проблеми с звука и някои толкова пъти ги записвам. Малко бавно вари, ама не се... Сори за пещенето. Ако чуете пещене или шум, сори. Така. Ами зареща. Ще направя поредица на Гари Мод и се надявам да я записвам. Днес сме стреляли само снимъцата от самолета и готово. Зареждам. Така. Айде да. Тук трябва да се покажем. Това тук. Да. Ще покажа как се прави сега автобус. Да се прави лесно. Това може да го видите като натиснете Q. Ще ви трябва... Ето. Стигате го, като натискате 10 бутона и го владиш. Сега слагате го така, натискате Q и ще ви трябва Wheel. Да. Взимате в тези гуми, чакайте ги бяха да и ги поставяте от всеки край по две. Аз някакво слагам по повече. И съжалявам, че от другите не се чува, ама трябва ви тръстери на макро силени, те се пускат с 7.4. Не знам на вас как ще се. И това трябва да го правите с не е важно да става добре. Накрая се не да и готово. Мисля, това е най-лесният начин. Да, трябва да къпнем. Така. Още една седалка да сложим. Аз съм казвала.
По принцип, в тук се нужда мисли. По-тази представи да го изречим. Да се сложите където искате. Аз също тук обичам. Нататък и сърва ще направим. И се сяда. Така ли в преводните средства? С две селети. Така. Ето така сядаме. Така че да оправям настройките. Аудио. Така мисля, че ще е по-добре. Малко трудно се управлява. Не знам защо. Аха, да. А пък ако искат кола, лето да правите това чудо. Не ме бъбно. Така, са, айде. Натискате тук и готово. Малко лагно. И така. Сега може да я направим бързо. Слагате отзад. А може да я да я направите така, че да лети. Така. Пак натискате Q и търсите хобърго. Слагате... Айде, няма особено да го кажа така, че трудно ще се управлява. Вече сега не се управлява. Има няколко заредени свята, но вие още може да се зареждате всеки според вкуса си. Сега ще ви покажа един, който е от готовите. Натискате симко. Значи ето тук са също. Тук аз съм си ги смуквал, но не всички работят. Непременно. Ако обичате Counter Strike, нямате проблеми. Натискате този мап или някакъв друг. Има някакви такива. Ако би е следва. Минути вече стана.